Здравейте! Вие сте на канала Създай себе си сам. С днескашния видеоклип ще ви покажа някои преходи между различни елементи в движение. Има две движения, които са най-важните, за да може да правите плавни и красиви връзки между елементите в движение. Кои са те? Показвам. Първото е. И второто те, всъщност двете са така речените махала. Тоест това е когато се получава ето следното нещо. Хоп. Т.е. имаме две движения тук, които ги обединяваме. Меча се раздолява като махало. Ето така. И в същото време тялото също се движи по този начин. Т.е. получаваме следната картина. Меча се раздолява острието надолу, наляво, надясно. А тялото се усуква наляво и надясно. Ето как изглежда това нещо отстрани. Ето го меча. Ето и отзаде как изглежда. Следващото движение изключително много прилича на това, но се прави отгоре. Как става това нещо? Това е когато ръката отгоре. Ето. Отпускайки надолу, засупваме насам. Мечът по същия начин се разрулява. Хоп. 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 Показваме отстрани как изглежда това нещо. Хоп. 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 Идеята е просто напълно да се отпусне, за да може да почувствате движението. Показвам и отзади как изглежда това нещо. Може да се прави и с по-изпъната ръка, може да се прави и с леко изпъната ръка, няма никакво значение. Тук е важното, ето тази синхронизация да може да направи. Синхронизацията, която е между ръката и корпуса, т.е. хоп, хоп. Защо са важни тези движения? И каква е причината да трябва да изучаме идеално тази синхронизация? Значи, започвам да правя елементи, за да видите за какво става въпрос. Ето елемент, девятка и преминаване към обратна девятка. Меча, когато влиза тук, ето го този елемент, който ви показах. И в момента на правенето на този елемент, ето го усукване. Но ние можем да го довършим това нещо, правейки крачка. Хоп! И да излезем в предна девятка. Преминаваме към 12-ка, показвам. И ето го засукването. Оп! И мога да влеза в девятка или в 12-ка. Тоест, благодарение на тези движения е достатъчно само да добавя крачка в едната посока и в другата посока. Сега ще ви покажа по какъв начин да търсите самостоятелно каква крачка да направите и в коя посока. Трябва да наблюдавате за движението на меча. Как става това нещо? Показвам. Започвам с един обикновен щит. Ето, щит от дясната страна. И започвам да си мисля, какво мога аз да направя с щита? Мога да направя крачка в посока към меча. Мога и да направя крачка в отстъпване от меча. Как става това нещо? Трябва просто да хванем синхронизацията. За да мога да продължа движението, меча трябва да се върти така, че се спуска надолу и отивам нататък. И правя следното нещо. Меча се върти. Хоп. Пробваме същото нещо, отстъпвайки назад. Меча се върти и отново в момента, който меча тръгне да слиза надолу, търсим движение. Отново.
момента, който мечът тръгна да слиза, крачката е направена, аз вече съм се завъртял. Кръгът е направен и вече мечът се върти в тази посока. От тук отново мога да върна. Хоп! Хоп! Мога да влезе и последния начин. Но, мога да влезе и по този начин. Просто наблюдаваме мечът какво прави, на къде отива. Показвам още веднъж. Движа се меча напред и от тук, пускайки меча надолу, аз мога да го дигна така, да продължа с този щит тук. А от тук, с това упражнение, което ви показах, мога да излеза в обратната посока, отново правяки крачка напред. Показвам и когато стъпвам назад отново, в момента, който меча почне да слиза, ето, аз отстъпвам. И отново мога да излезам по този начин, но мога отстъпвайки назад, ето, отстъпиваме меча, да влеза по този начин. Тоест, наблюдаваме за движението на меча. Самият меч ни подсказва какво можем да направим. От тук, отново, крачка, крачка. Ето за това става въпрос. Същитовете смятам, че е ясно горе-долу. Ако отвижим пред себе си, отново, какво можем да направим? Ако правим крачка, ето е крачката. Съвпада отново с хоба, ето това нещо. И тук вече го правихме. Движайки така, отстъпвайки по същия начин. Мечът тръгва, хоба, и от тук. Няма никаква разлика. Осмицата. Ето е осмицата. Отново следиме за меча. Какво ни подсказва меча? Какво можем да направим? В едната посока. По същия начин. Опа! Самия щит ни дава възможност да видим какво и как да направим. Меча в момента, който тръгне да слиза надолу и можем и насам да продължим. Може и в обратната посока. Тоест, наблюдаваме къде отива меча и какво ни дава възможност. Ето, меча с осмицата, слизайки от тук, можем да тръгнем насам. Меча, слизайки от тук, можем да тръгнем насам. Тоест, това е идея. В момента, в който меча се спуска, ние правим движение. Когато меча се върти обратно, какво се случва? Щит, който е в обратната посока. Когато меча се върти обратно, крачката я правим. Именно в момента, когато меча слиза отгоре надолу. Ето. Оба. И сме се завъртяли сам. Оба. И сме се завъртяли в другата посока. Тук имаме отгоре надолу и тук имаме отгоре. Зад гърба, когато прехвърляме меча, абсолютно същото нещо. Ето. Мечът тръгва надолу и го хващаме. Ако искаме да направим крачка, каква крачка мога да направим в даден случай? Хващаме меча и в момента, който меча почне да слиза, в даден случай можем да направим насам. Така няма как да завъртим, защото той не става. Сами разбирате. Търсиме.
Но можем да направим освен по този начин. Можем и да излезем по този начин. Оп. За това става въпрос. Тоест, най-важното и основното е да запомните. Меча ви дава направлението. Оттам нататък е крачка и усукване на тяло. Тоест. И когато започнете да тренирате свободно въртене и прехвърляне на меча, вие практически, следейки за меча, започвате да се научавате кога, как да се обръщате, какво да правите, за да може да правите постоянни движения. Даже не се опитвайте и ги мислите тези неща. Дайте възможност на тялото ви само да се движи и само да избира какво и как да прави. Ето за това нещо става въпрос. Виждате, достатъчно елементарно е, просто е. Следиме за движението на меча и пробваме. И постепенно, когато започнете да ги правите тези неща, вие се научавате да създавате един поток. Поток от движение, поток от прехвърляния. И в последствие, когато се научите да правите и удари, ще започнете да правите поток от удари и защити съответно. Така че всичко иска постоянна тренировка и работа става. Знаете, ако ви харесва това, което показвам, слагайте своите лайкове, обязателно пишете в коментарите какво искате да видите или своето мнение, подписвайте се на канала, натискайте камбанката, за да получавате известия за новите видеоклипове и скоро ще се видим.